последните няколко седмици ситуацията на пазара с пшеница непрестанно търпеше корекции. Според международните информационни агенции, вчера Земеделското министерство на Австрия съобщава за намалена реколта от австрийска пшеница до 25 милиона и 400 хиляди тона. Производството на руска пшеница беше оценено на 91 милиона тона, повече от 89,5 милиона тона от последната статистика. Във вторник в САЩ и трите пазара на пшеница преминаха със спокойни темпове. При декемврийските фьючерси на царевицата цифрите бяха положителни, като търговията се движеше в различни посоки през последните седмици. В понеделник всички производители и търговци бяха вперили поглед към срещата между Путин и Ердоган. Напредък в диалога за подновяването на черноморския зърнен коридор нямаше. Сега към днешната предборсова информация от обяд Българско време септемврийският контракт на пшеницата във френската столица отбеляза спад с 3 евро до 214 евро и 25 цента за тон, а при декемврийските доставки поскъпна с 50 цента до 234 евро за тон. Цената на царевицата също се вдигна до 213 евро за тон. В Чикаго при днешната предборсова търговия септемврийските доставки на пшеницата записаха плюс 5 долара, което е 572,50 долара и цента за бушел, а царевицата от същия контракт по с 25 цента до 471 долара и 25 цента за бушел. Цената на обвеса от септемврийските доставки скочи до 464 долара и 75 имаше спад с 20 цента до 15,4, 40 долара за 50 килограма. До 12 часа българско време рапицата от ноемврийските доставки в Париж загуби 3,50 евро до 452,25 евро за тон. Соята от Ватокияна по поевтиня с 7,25 долара до 1349 долара за бушело. Соевото масло е надолу с 50 цента до 65,50 долара, а соевото брашно записа минус 6,40 долара до 406,30 долара за тон. На селско-стопанската борса в Есшборн няма промени в цената на картофите за преработка. Остават все така 23,50 евро за 100 кг. Обезмасленото сухо мляко от октомврийските доставки остава на цена 2313 евро за тон, а маслото 4513 евро за тон. Петролът и днес продължава нисходящата си тенденция. До 12 часа българско време, американският цуров нефт по ефтиня с 64 цента до 86,05 долара за барел. А сортът бренд се продаваше за 89,32 долара, отчитайки минус от 72 цента. Природният газ на нидерландската виртуална борса TTF се продаваше за 33 ,80 долара цента за мегаватт час, като цената се понижи с 65 цента.